начинаещ инвеститор има няколко неща, които трябва да направи. Първото е резервен фонд, който да покрие 3 до 6 месеца разходи. Това е абсолютно задължително преди да се инвестират каквито и да са били пари в пазарите и целта е да могат да се покрият неочаквани разходи, без да се ликвидират инвестициите. Второто нещо е, че трябва да се изчисти дълга от кредитни карти. Към момента лихвите по него клонят към 20% годишно. Ако той остане, то доходността от инвестициите ще бъде митигирана. Третото нещо е, че трябва да се започне възможно най-рано. 50-100 евро на месец бързо се натрупват. Вече когато стигаме до инвестициите, фокусът трябва да е върху широки фондове, като S&P 500, като избора трябва да се сведе до това дали да се инвестира в фонд, който е застрахован от спада на долара или не. Тези, които хеджират този валутен риск, имат малко по-голяма годишна такса, но ще предпазят инвеститорите от движения като тази годишния спад от 15% в долара. Разбира се, ако долара обаче се покачи, няма да се възползват от това покачване. Последното нещо е да се мисли в дългосрочен план и просто да продължават да учат. Начинаещите инвеститори винаги имат желанието да се ориентират към популярни активи. Важно е обаче да знаят подробности за всеки от тях и как работи самия пазар.